към всички роми. Обръщам се към ромската етнос, към всички роми, които са пастири, всички роми, които са хвалители, всичките роми, които са и пророци, и пастири, и дякони, и презвитери, и вярващи, и така нататък. Към всички роми и към цялата ромска етнос. И към вярващи, и към невярващи. Здравейте, мои приятели! Нека Бог да ви благослови. Споделете това видеоклип. И с това послание, това малко кратко послание, искам да се обърна към всички, към ромските етноси, към всички роми в Фейсбук, всичките роми в ТикТок, в социалните мрежи. Имам едно малко послание да ви кажа, мои приятели, защото ние като християни, като ромски етноси християни, трябва да внимаваме как живеем и винаги първият приоритет, първото номер едно в нашия живот трябва да бъде Божието Слово. И ние трябва да живеем това, което иска Бог от нас. Ако искате благословение, ако искате дори спасение, абсолютно, чрез вяра и покаяние, и ако искате най-добри неща в живота ви, вие трябва да следвате Бога по правилен начин. И то трябва да следвате библейският Бог. И трябва да живеете това, което казва Божието Слово, като морален живот, като свят живот, това, което Бог мрази, това, което Бог обича, защото Бог също мрази, му приятеля. Така че искам да ви дам едно малко послание. И посланието към всички роми в социалните мрежи, в TikTok, и в YouTube, и Facebook, и така нататък. Става въпрос за един ромски празник Банго Василий. Приятели, поне това се нарича ромски празник. Ромите не знаят езически, говоря роми като светски хора. Те нямат представа откъде идва тази окултна, демонична традиция, езическа традиция. Нарича се Банго Василий. Светските хора нямат представа, но за съжаление казвам, дори тези пастири, християни, хвалители, вярващи, не знаят откъде, кое е произходът на Банго Василий. Малко ще споделя за това, откъде е Банго Василий, откъде идва, кой е той и какво се прави и какво носи. Първо почвам. Кой е Банго Василий? Кой е произходът му? Откъде идва всичко тези неща, му приятели? И откъде тази демонично движение? Откъде? И за съжаление правят го това пастири, християни, хвалители и утре пак са набожни. Утре пак са вярващи. Обаче тези хора следват Исус много грешно. Приятели, ти можеш да имаш представа, че следваш Исус, обаче да следваш Исус много грешно. Аз знам, че много християни, много вярващи служители следват Исус много грешно, поради причина на своето невежество и своята непокорство. Така, кой е произходът на Банго Василий? Знаете ли, че Банго Василий, нарича се Банго, на ромски Банго, а на български Кус. Кусият Васил. И много хора празнуват Кусия Васил. Знаете ли откъде идват тези традиции, тази окултна традиция, приятели? Това е демонична традиция.
Сега ще ви ги обясня. Тази традиция, Банго Васили, това е езическа традиция. Това не е християнска традиция, дори не е библейска, приятели. Това е много далеч от, ако мислиш, че дори е библейски. Няма нищо общо с Бога и с истината на Божието Слово. А това, което не е свързано с Бога и с Божието Слово, приятели, това е демонично, това е окултно. Обаче хората не знаят какво правят. И сега кой е Кусият Васил? Приятели, това са езически празници и това е мит. Това е мит в гръцката митология. Гърците имат много богове, забележете. И един от техните богове се наричаше се Кусият бог. Това е мит в гръцката митология. Това са боговете на гръците, Кусият бог. И затова се взима тази дума, идва Кусият Васил. Разбирате ли, му приятели? И в митологията, и в измислицата, нека така да го нарича, защото някои хора не разбират какво е митология. Митология, приятели, това не е исторически, не е документален, това е фалш, това е фантазия. Това е някаква измислица от демони и от фалшиви демонични богове, които след тях стоят демони. В митологията на гърците имаше един Кус бог, така се наричаше. Няма да се занимавам с неговото име, но в митологията на гърците имаше този Кус бог. И това е бил езически богове. Това са митовете на гръцките богове, гръцкият народ, приятели. Тази традиция, като Кусият, езически, той не е само бил богът, Кусият бог, или мит, или празник на този бог, не е бил само в Гърция, това е бил и в Германия. Това е произходът от гърците, му приятели, произходът от германците, и това е най-голямото произход, който излиза от тези демонични окултни традиции. Това идва от индийските богове, от индийският народ. Но Кусият бог, това е мит, това е един бог, приятели, който гърците са се поклонили и са го дали име Кусият бог. И оттам излиза Кусият Васил. Оттам излиза тези езически празници, които са вдъхновени от демони, от Сатана. И днес мой въпрос: как можем ние като пастири, като вярващи, като християни, уж спасени, посветени, как взимаме езически празници, демонични празници, които служат на Сатана и на демоните, и ние ги празнуваме нещо, което похвали Сатана и му дава поклонение, и от другата страна ние си мислим, че сме вярващи. И мислим, че благословението на Бога лежи върху нас. Приятели, проклятие идва върху живота на такива хора. Защото благословението не идва от Кусия Бог. От него идва проклятие. Благословението не идва от Кусият Банго Васили или Кусият Васил. От него не идва благословение, приятели. От него идва демони, проклятие, по-лесно може да се разболееш, предизвикаш Сатана, предизвикаш демони в твоя живот, предизвикаш проклятие и какво ли още не. Защото празнуваш нещо, което е против Бога и Неговото Слово. Нито от Неговите думи на Бог в Словото: аз мразя вашите традиции. В Галатяни 4 глава стих 9 и 10 Павел каза: вие сте роби, докато пазите дни, месеци, години. Павел каза: боя се за вас, боя се за вас, пак да не станете роби на старите светски начин на живота. Говоря към християните. Но дори да ме чуят и светски хора, приятели, тези традиции са вдъхновени от Сатана. Това са езически митове, езически поклонения, демонични неща. И как може ние като пастири, апостоли, вярващи християни
които, нали, вървим с Бог и после мислим, че ние служим на Исус, ние служим на Бога, ние служим на Йехова, ние служим на Исус, на Святия Дух, ние служим на Бога, ние служим на Месия. Как така изведнъж служиш на дявола, покланяш се на дявола и с устата казва, че ти си на Божен? Приятели, няма такова нещо. Ти си далеч от Бога. Един християнин пази принципите на Бога. Той не пази принципите на Египет, принципите на фароните, принципите на митовете, на Пусовия Бог, на Банго Василий, на светските традиции. Това не са осветените Божи хора. Това са християни, които са на име. Това са християни, които служат на Сатана и на света и на греха. И ако тези хора не се покаяват, приятели, и не се обръщат към Бога, те отиват в ада и докато са живи, идва проклятие и смърт по-лесно до живота им. Защото се занимават с магически, окултни, демонични традиции, които те сами нямат си представа откъде идват, кой е техният происход. Ако говорим пак за светските хора, които са от ромската етнос, ние ромите, приятели, много сме невежи, много сме неграмотни, освен пък не сме учили никъде, нямаме дори земно образование. И затова, че ние каквото ни правят, дори дяволско, дори сатанинско, дори от шахтата да излезе, дори с извинение от тулетата да излезе, ние като невежи, неграмотни ромска етнос, приятели, ние празнуваме всичко. Дори да не носи смърт и проклятие, ние се ги правим. Защо? Защото ние не разбираме какво е произходът. Ние не знаем откъде идва, приятели. Ето затова каза до някъде Бог в Библията, Бог казва в Осия още в старото време, моите люди умират от липса на знание. Затова, ако тази проповед достигва до вярващи, до светските хора, приятели, спрете да празнувате Кусия Бог, Банго Василий. Това е магическа традиция, която носи проклятие, смърт, разрушение. Носи тъмна енергия, не носи благословение от небето, не носи благословение на Исус Христос, не носи благословението на Божието Слово, а носи проклятието на дявола върху живота ви. Абсолютно. И забележете, мои приятели, това са митове, това са езически празници, това са магически празници, демонични празници. И какво се случва сега? На 13-14 ромската етнос, който и не беше много неграмотен, той е в квартала ни и във вашите градове, говоря за ромите, му приятели. Няма предвид да ги укорявам, но това е истина, му приятели. Това е така. И искам Бог да събуди мой народ да служи на Исус Христос по правилен начин. И ромската етнос, като невярващи, да се покаяват и да приемат Исус, приятели, защото Банго Василий или Кусият Васил, или Кусият Бог няма да ти носи благословение, а ще те носи смърт и проклятие. Да, това ще те носи. И няма как да избегнеш тези неща. Няма как да ги избегнеш. Няма да ти дойде добро, приятели, от тези традиции. Може би тези традиции идват от дедите ти, от бащите ти, от робовете ти, а ти не знаеш те какво имитират. Ти не знаеш от те откъде са го взели. Представете си, мои приятели, а техните деца, техните внуци, те копират, имитират всичко това, което дедите им са носили. А дедите им са носили неща от магически, ритуални, окултни, демонични богове и демони от поколенията наред. И за съжаление сега, ние като уж посветени пастири християни проповядваме, пеем хваление, ние не знаем, приятели, какво празнуваме. Мои брати и сестри, и на 13 на 14 януари, по-точно, може би не знам коя дата, но мисля, че пада на 13 на 14 и до 15. Приятели, какво правят сега християните? Айде, светските хора ядат и пият и пируват. Носи проклятие, приятели. Носи смърт, носи болести, носи безпаричие. Да. Защото докато идеш и пиеш, може да стане къвги, може да стане смърт, може да стане разболяние. Да пиеш и тази вечер може да умреш, докато идеш в туалетната. Не си знае нищо, му приятели. Защото ти
току-що този празник, който е мит и демоничен происход от езическите празници, той ти носи днеска, например, ти се празнуваш и това те носи проклятие. Ти почва да идеш и да пишеш, може да се дразиш, може да скараш нощ, може да убиваш някого, защото ти си пиян. А къде идва източник на пиянството? Празнуваш. Празнуваш. И какво правят сега също вярващите, пастирите и християните? Какво правят, мои приятели? Събират се на 13-14 и така, брат, ама ние не пием, ние си пускаме християнски песни. Приятели, източникът, произходът, това, което правиш, той не е целта да си пускаш песни, християнски песни и молитви всякога може да си правиш. Но забелязваш ли забелязвате ли какво правите като пастири и хвалители, като християни? Колко хитро и лукаво и демонично действат служителите и християните, приятели. В произходът на демоничния празник използват християнско набожност, за да се мислят, че те правят нещо християнско. Приятелю, основата на твоето събиране, основата на твоята маса не е Господ. Абсолютно. Произходът ти празнуваш. Чувате ли какво обяснявам? Произходът, това, което ти си слагал, това не е Господ. Въпреки ти може да завърши с молитва. Въпреки ти може да завърши с някои набожни песни. Но произходът не е Бог, мои приятели. Произходът ти, който ти сега празнуваш, това е произходът на тази традиция, нарича се Банко Василий. Или Кусият Бог, или Кусият Васил. И какво правят сега християните и пастирите? Стагат си църмите, стагат си пульката. Господи. Стагат си онази соркова. И знаете ли, тази цяла храна, която идва от произходът на тази традиция, която е сатаниста езическа, цяла тази храна, приятели, защото произходът е традицията. Той защо има тая храна? Дойде, защото Банко Василий. Защо има тая храна? Защото дойде Кусият Васил. Кусият Бог. Богът на гърците, богът на германците и богът на индийците, му приятели. И той в името на традицията си слагал тая храна. Знаете ли какво става с тая храна в момента? Защото произходът, който ти слагал тази храна, произходът не защото ти както всеки ден ядеш. Ти в момента си слагал храна не поради нещо друго, а ти си го слагал в името на тая традиция. И знаете ли какво става твоята храна? Тя става демонична. Тя става окултна. С две думи, знаете ли какво правите? Жертвате тази храна на тези демони. Жертвате тази храна на тези богове. А за тези богове, приятели, стоят демони. Разберете. Разберете какво се обяснява. С две думи, знаете ли какво правите? Павел казва, това, което жертват езичниците, няма значение какво му да жертваш. Може да жертваш храна, може да жертваш всичко. Знаете ли, ако жертваш тези неща, приятели, Павел казва, ти ги жертваш за демоните. И произходът на твоята традиция е поклонение на Банко Василий, Кусия Бог. И цяла тази храна става, мои приятели, забележете, става окултно, става жертва на демони. Ти храниш с тая храна без да разбереш. Ти храниш дявола, храниш демоните, приятели. И това после те ражда проклятие, болести, ражда те нещастия, притеснение, смущение, хаос около живота ти, духът ти, умът ти, живота, бракът, възможно удари много други неща. И ти направиш тези неща поради тази причина, защото нито разбираш, нито чуваш. И тази твоя храна стана окултна. Тази храна стана жертва на демоните. Ти жертваш тая храна на демоните, приятели. Ти в духовния свят ти храниш дявола, защото взимаш традицията на дявола, произходът, който идва от боговете, от демоните, и че с тая традиция ти слагаш една храна, с дето ми ти жертваш тази храна на тези бесове, на тези демони. И затова Библията казва, че Бог казва, мразя вашите празници.
Мразя вашите тържествени празници. Няма да благоволява вас. Няма да благоволява вашите събрания. Няма да благоволява вашите семейства и църкви. Защото вие празнувате нещо дяволски неща. И Бог мрази нашите традиции, приятели. И Павел казва, вие пазите в Новия Завет също, Галатяни 4 глава, апостол отказва, вие пазите дни, месеци, години. Да, това е годишно. И той каза, боя се да не станете роби, да не се връщате отново към сатанизма или към света. Апостол Павел предупреди Новозаветна църква, му приятели. И знаете ли, слагахте тая храна, който храните с тях демоните, и мислите, че този празник, тази соркова, тази храна, тези ритуални демонични окултни трапеза, сатанистка трапеза, по-точно, мислите, че това ще ви носи благословение. Приятели, благословението не идва от църквата. Разберете ме. Благословението не идва от окултна храна, жертвана на демоните, които вие имате на 13-14 януари във вашите трапези. Това не идва благословение от тези храни, от тези трапези, от тези жертвени трапези, които давате на дявола и на демоните. Или да дойде благословение от църквата. Приятели, благословението, спасението идва единствено само чрез Исус Христос, Сина на живия Бог. Благословението идва само от единственият Бог и името му, приятели, Исус Христос, който умря и възкръсна и сега седи отдясно на Бога. И сега Той помежду нас, Той е в нас. И Той ни учи ни как трябва да живеем. Той ни отваря духовните учени как трябва да правим. За да ни падаме под капаните на Сатана, да ни падаме под капаните и проклятието на дявола, му, приятели. И затова обръщам се към ромските християни, Сливен, Ямбол, София, Варна, Карнобар, Бургас, Квартал Победа и па. Обръщам се към тези хора. Приятели, ако сте празнували тези демонични езически традиции, които се дава поклонение на техните богове и на демони, покайте се. И спрете му, приятели. Служете на Исус Христос 100%. Служете на Исус 100%, за да ти дойде благословение, изцеление, спасение и така нататък. Това е мой зов към всички вярващи. И към всички дори светски хора, мой народ, ромската етност, които нямат нито очи, които дявол ослепил умовете им, и нито виждат, нито чуват. И за съжаление, тези духове са влязали в църквата на Бога. Приятели, какво общо има църквата на Бога с Банго Василий? Приятели, вие имате ли си представа какво има Христос с Банго Василий? Какво общо има Христос с Кусия Бог на гърците? Приятели, малко разсъждение. Малко поне. Малко. И затова сподели това видеоклип, приятели. И ако сте го направили и сега решихте да правите, отървете се, покайте се и спирайте му, приятели. После неделя се престроите, тогава не вярваш. Защото вие не служите на Бога. Вие служите на боговете на гърците, служите на боговете на индийците, служите на боговете на германците и на езичниците. Не на Исус Христос. Исус Христос само име във ваша уста. Но Той не е в живота ви. Ако Той е в живота ви, ще пазите Неговото Слово. Ако Той е в живота ви, ще се промените, ще се покайвате. Един ден Господ идва при Авраам и каза: Аврааме, излез от отечеството на твоя народ. Излез от бащиния си дом. Забележите, говори ли нещо? От бащиния си дом. Какви са били нашите домове, приятели? Те са били магически, окултни. Езическия живот. Ние се покланяхме като езичици на боговете. Ние като езичници, като светски хора, ние се покланяхме на традиции, на богове, без дори да знаем. Без дори да имаме представа. Но ние се покланяхме на богове, покланяхме се на тези демонични традиции. Слава на Бога, че Бог дойде чрез Исус Христос, приятели. Бог дойде в лицето на Исус. Бог дойде чрез Исус Христос и ни даде спасение, покаяние и освобождение. И сега ние сме свободни от
живота и греховете на нашето отечество, греховете на нашите предци и така нататък. Затова Бог каза на Авраам: излез от бащиния си дом. Излез от боговете. Излезте от Багова сили. Излезте от вашите традиции, приятели. Излезте, събудете се. Не бъдете непокорни, не бъдете негорделиви. Приятели, нямате с Бога. Вие нямате с Бога, ако продължавате да правите неща. Защото Бог не е във вашия живот. Ако Бог е във вашия живот, Той ще ви изобличи. Ако Бог е във вашия живот, Бог ще ви изобличи, приятели. Ще ви смъмре и ви ще приемат, ще се смирявате. Но ако вие правите нещата по свой начин, приятели, Христос не е с вас. Дори по-тежкото, което мога да кажа, Той може да се обърне срещу вас. Абсолютно. Така че, дано сте ме разбрали кое имам предвид. Бог да ви даде покаяние, промяна, спасение и Бог да ви благослови, мои приятели. Споделете това видеоклип, нека достигне до тези ромска етнос от вярващи и ромска етнос от светски хора. Нека го чуват. Близо върви 27 минути. Чуйте го, приятели, внимателно. Чуйте какво ще ми носи. Исус Христос ще ми носи изцеление, спасение, благословение. Кусият Бог и кусият Васил ще ми носи проклятие, демонични, окултни проклятия във вашия живот. Ще ми носи демонични животи, демонични енергии, демонични неща, ще ми носи проклятие, ще ми носи още много други неща, които не искам да цитирам и така нататък. Следвайте Бог, Исус Христос, за да се спасите и за да бъдете благословени. Не следвайте кусия Васил, кусия Бог, приятели. На вас никой не умря. Никой Васил, никой Христо Ботев, никой други хора. На нас умряха Исус Христос, приятели. Исус Христос направи истинска свобода. Тя, който идва отвътре. Тя, който говори за спасение и благословение. Абсолютно. Мислите ли, че тези българските служители, които са умрели за България, мислите ли, че те са освободили, му приятели? Те са освободили физическо. Но гледате ли в България дали има свобода? Те са духовни роби, му приятели. Роби, забележете какво се случва в България. И в икономиката, и в много други неща. Истинската свобода не идва от Васил Левски или Банго Васили или от кусия Бог на гърците и на германците и на индийците. Но истинското благословение, целение, мир, спасение, благословение, мир, благословение, приятели, радост, истинска радост, тя не идва от този свят или от традициите му, приятели. Дори ще те направи по-нещастен, само след един ден. И може да ти носи проклятие в живота. И няма да се отървеш. Затова това послание в името на Исус го давам за църквата и за светските хора.